обикновено е действал ударно. Иначе чисто като изпълнители, Александър Любенов вече из капитанската лента е на вратата на домакини. Те ще да излезе, защото нямаше отсъждане от Станимир Тренчев за нарушение. Още едно красиво дело, което означава, че фаловете са рядкост, но пък си струват за хората, които обичат по-агресивната игра. А такива повярвайте има доста. Начо Пейс. Славчев. Начо Пейс. Ще търси центриране. Начо Пейс прави го, само че нова антиаралица, бившия футболист на Локомотив Пловдив, потърси свежещо подаване. Днес дебютиращия от първата миналия сезон футболистите на Илян Илиев да бъдат в тази роля. Случай на фланга антиаралица, Игнасио и Начо Пейс, както също Дани Мартин. Дани Мартин започна като ляв крайен бранител срещу ЦСКА 1940. Търсенето на халф в Черно море. Може би си питате къде е Виктор Попов. Правите го. При други обстоятелства би стартирал вместо Дани Мартин. Тук някъде обаче е много важно. Типичният испански полузащитник изглежда Начо Пейс от това, което виждаме от него в началните му двубои за Черно море. Калкан за Начо Пейс. Без да впечатлява с кой знае каква физика или ръст, но пък с много бърза обработка на топката, с множество точни подавания и от... Начо Пейс. Добра Пейс. Ето това също е много типично за испаноговорящ полузащитник. За... Това беше, вече не е, третия подобен случай за варенци, когато говорим за гостувания. Кан гласи топката на десния си крак, стреля през човек. А впрочем, в последните минути отбора на Берое... дава възможност за нападение на Апоел. Начо Пейс. Тази акция за Черно море не донесе нищо опасно. На подготовката играеше като централен защитник. Живко Атанасов преминава централната линия. Начо. Септември във времето. Предстои да видим дали ще бъде така. Начо Пейс. Макар и притиснат. Е автор, или по-скоро притежател, на едно от най... Начо Пейс. Хайде да не пропускаме, че днес един срещу друг играят евроучастници. Стегли се назад бразилеца. Начо. А после премина на по-традиционната си позиция от дясно, макар че започна второто по време от ляво. Добро взаимодействие между Мазир Исулай и Васил Панайотов. Черно време. От въпросния сезон двата тима се срещнаха един срещу друг. Моряците на Никола Спасов елиминираха Славия, а после взеха и купата на Вазур. Вечна памет на Никола Спасов. Току-що получих потвърждение на колегите, че точно това ще бъдат промени. 28 години е колумбиецът. Дойде в началото на годината в Апоел, който преди няколко години внезапно напусна този свят, но остави много трайна следа в Черно море, а и цялостно. Рапосо пресича подаването. Принудителното включване на Селсо Рапос е завършващия удар. Чеко остави изпълнението на Дани Мартин. Начо Пейс. Той затворен между двама. Тук
главния рефер. Очаква и от Мазир Слава в течение на второто полувреме. Стана дума за това колко важен е той. Топката в краката на Асен Дончев, домакините. Начо Пейс има свободна зона пред него, само че се уби инерция. Иначе абсолютно никакви съмнения около това, че...